Здравейте, потребители на YouTube! Ние сме FPD Gamecast. Тук с мен е Ninja, но аз съм План 1000. И това е следващия клип на Minecraft Single Survival. Това е трети епизод. И сега... Да, вие няма да можете да чувате Ninja. Нещо ми е бъгнат на програмата, с която имам. И сега ще добавя... аз нямам лева да му добавя на това към енчантите, е една безкрайност. Нищо. Сега в този епизод мисля, поне казвам, че мисля да се направя един, да си подобря къщата. Първото нещо ще се взема кварц, малко недър брик и редстоун блокове и дърво и кабелстоун, ако ми потребват. И сега. Така ли се правише каменна, така изписан кварцов блок? Как се прави каменна колона? Кварцова колона да не се прави така. И ще направя малко изписани кварцови блока. Като наистина се енчантах една брада 20 лева. С малко тъпи енчанти, ама. Не знам как ще се получи къщата. Да се получи нещо хубаво. Не. Не бе. Слайм. Като се кача горе ще паузирам клипа, за да докато стигна до някъде съправянето на къщата и тогава пак ще пусна клипа. Така че спираме. Здравейте отново. Вижте докъде направих къщата. После съм го направил малко такъв пошарен. Тук не знам защо. Долу. Само да ви хареса как съм я направил. Малко в нидър стил. Този енчант после ще го преместя някъде другаде, някъде отвънка. Сега ще сложа пак леглото и да легна да спа. И ще довършим заедно къщата. Сега ще взема още недър брик, още малко кварц. Честно казвам, нямам ясна представа как ще го направя сега тук. Да, сетих се. Хрумна ми нещо. Той е изписан кварцов блок. Аре, го сложим някъде. Къде? Ей тук.
вижте. И това за сега ще е моята къща. Ще ползвам докато преместя тук енчант, защото не ми са, едва ли ми се гледа как ще го... Здравейте, отново съм тук. Сега ще гледате как ще довършим къщата. Като махнахме този енчантен крум вкъщи, се освободи място, което е хубаво. Сега ще направим малко списани кварцови блокове. Цялата тази стена я чупим. И след това ще чупим и тавана. Тук трябва кварцов блок. Така. Тук отстрани би трябвало така цялото от недърбрик. Така. Това кварц тук ме дразни. И така. Да. Идеално. Сега да направим пода. Просто в... Данове. Виждате ли хубаво? Сега ще погледнем нашата прекрасна къщичка. Гледа така доста хубава. Да и довършим штрихите. В следващия епизод ще премахна целият този покрив и тук отдолу, за да стане по-така хубава, не само от вътрешен вид, а и от външен. Така че ще се видим в следващия епизод. Това беше от нас FPD Gamecast. Дано ви е харесал клипа. Ще правим още такива. Да, както Ninja едно каза, да се абонирате за нас. И това беше от нас. Ари, чао!